Кметът показа днес документ, че местните чиновници са били на време в Министерството на регионалното развитие. Официалният печат, с който община Пловдив влиза в Министерството на регионалното развитие и благоустройство, а часът е 15:40. Той обаче обвини областният управител Иван Тотев, че е забавил с ден и половина подписването на съгласувателното писмо. Дори се стигнало до куриоз. Писмото е пратено още същия ден, в петък, до областния управител. Там приседява петък, събота, неделя, почивни дни, но приседява и понеделник, и чак във вторник, въпреки че наша специалистка чака 2 часа пред кабинета на областния управител от 10 часа сутринта, той го подписва едва в 12 часа на обяд. И нашата делегация заминава за София след 12 часа на обяд. В самото министерство се получили и други куриози. Община Сливен в последния ден, забележете, те са внесли проекта си в 15 часа и 47 минути. Община Враца е внесла, забележете, проекта си в 15 часа и 48 минути. Как стават тези неща, аз не мога да ги разбира. Тоест, при с 1 минута приемане на проекти. Община, и тук е черешката на тортата, така да се каже, община Стара Загора, прихвалената община, управлявана от ГЕРБ, внася проекта си, забележете, в 16:00, т.е. в час 12, в секундата на час 12. 16:00, но тук не е толкова интересна цифрата 16:00. По-интересно е, че едновременно с документите на община Стара Загора в същия час са приети и документите на община Созопол и документите на община Поморие. Значи едновременно в 16 часа са приети едновременно 3 проекта в една и съща минута в един и същи час. Ако министерството отхвърли проекта за Стария град, общината ще обжалва. Обжалва се директно в европейските институции. Славчо Атанасов има и своето обяснение за разигралата се истерия. Областният ясно решил да се кандидатира за кмет. Хубаво бе, човек, кандидатирай се, нямаш проблеми. В края на краищата, ако хората те харесат, ще те изберат. Обаче защо ги правиш тези истерии? Защо обвиняваш община Пловдив в никадърие и в... Това са безумия. При положение, че самия ти ги забавяш 2 часа, за да си сложиш подписа под едно елементарно писмо, самия ти като областен управител от 10 до 12 часа умишлено това писмо не го подписваш, а си бил в областната управа. При положение, че наш служител чака на крака пред кабинета му. И просто съм изумен от такова водене на предизборна кампания, защото ясно е, че той вече се прави предизборната кампания. Никога Пловдив не е спечелен като град, това му го отправям като послание, тъй като има малко по-голям опит от него политически. Никога Пловдив не е спечелен с